Добро утро на Радан Кътен, говорител на Реформаторския блок. Преди 20 минути тук беше Цветан Цветанов, който каза, че при определени резултати от изборите вижда необходимост от това ГЕРБ да управлява с Не, даже мисля, че казва, че Реформаторския при блок. всякакви резултати от изборите вижда необходимост да партнира с Реформаторския блок. Защото са нужни реформи и мнозинство парламентарно. Не съм видял конкретното изказване. На път съм бил насам, но очевидно е, че при определени резултати от изборите е възможно България да има реформаторско правителство. И вече виждаме и ГЕРБ, които признават, че реформи без реформаторския блок не е заради името, е заради хората и заради програмата, а реформи без нас не могат да се случат. Важните промени в България не могат да бъдат извършени без единствената политическа сила, която искрено и непрекъснато се бори за тях. Без мотивация не можеш да промениш нищо. Ако искаш да си изчистиш къщата, трябва поне един от тия, които живеят вътре, да е от хората, които не обичат мизерията Не и се ли мръсотията, иначе не притеснявате, става. че ако се дават сега такива сигнали, вашите претенциозни, както нали често се шегуваме избиратели, т.е. и вие и ние се шегуваме, ще кажат, ето тия сега ни обдадоха на ГЕРБ и всъщност това ще ви се отрази на резултата. От друга страна пък нали има другия конфликт, ако вие винаги сте в опозиция и няма да управлявате, друга част от избирателите ще кажат, ми за какво да гласуваме, за тях след да стоим в опозиция. Това е вечна дилема в политиката. Но със сигурност е много опасно, ако хора в реформаторския блок, независимо на по-низко или на по-високо ниво, изживяват някаква радост и еуфория от това, че ГЕРБ се връща на власт. Защото нашите избиратели, а и много от нашите партийни активисти, примерно и аз самия като говорител на блока и лидерите на останалите партии, защото това са водени разговори, не сме хора, които имат добри спомени от 4-годишното еднопартийно управление на ГЕРБ, през което се сменяха странни партньори като Атака и РЗС, за да поддържат мнозинството. А накрая дори бяха придобити няколко депутати, за да се приключи целият този водевил. Изобщо не можем да говорим за управлението на ГЕРБ като добро управление, така че факта на очевидната смяна на властта в България сам по себе си не е повод за радост. И сам по себе си не е знак за никаква промяна във важните сфери. Тъй като сме 14 юни и знаем за какво излязохме на 14 юни на протест, то беше заради една личност, която обаче всъщност въплащаваше в себе си проблеми, не заради самия човек, а заради това, което той представлява като влияние в правосъдието, в цялата система на прокуратура, следствие, Висш съдебен съвет, заради това, което той представлява като влияние в медиите, заради връзките с една банка, които изглежда днес вече не съществуват, Вече не са връзки, очевидно, но да. тогава бяха много силни. Така че протестът беше срещу феномени в обществото, срещу процеси, срещу явления, които правят държавата ни прогнила, а не срещу един човек. Днес какъв е парадоксът? Той е, че този същия човек изглежда пак доста близо до властта. Може би и до следващата, или поне прави подобни демонстрации. Че напълно е запазил присъствието си в правосъдието и май в момента го използва, за да си разчисти сметките със своите С партньори. партньора, Да. да. Досегашни. А влиянието му в медиите е също, но те изведнъж отново почеха да изразяват симпатии вдясно. Забравиха кого мразят най-много. Това им се случва за шести пореден път. Ако ние позволим това колело да се завърти отново и всички тези процеси да останат валидни в обществото при сменена партия, която е на власт, не сме направили абсолютно нищо. А как да Пълен стане, провал. как да стане, за да не позволите? И това, според мен, този отговор ще е част от общия политически отговор за това, нали, какво правите с ГЕРБ. Защото Това е много преди изобщо да говорим за ГЕРБ. Това е темата на кампанията, която вече започва. Какво трябва да стане? Какъв вот на българските граждани, освен много масов, това е абсолютно сигурно, но какъв вот на българските граждани може да доведе до промяна не в цвета на местата, както ги рисуват някакви диаграмки, синьо, червено, пембено и светло-оранжево, а какво трябва да стане, за да има промяна в следващия парламент в правосъдието? Не в броя места на ГЕРБ и БСП, не в името на премиера, което очевидно ще е различно, независимо какъв е резултат. Не в името на правосъдния министър, който няма никакви функции в България. Това е министъра на затворите. Той седи там за украса и за да има виновник за това, че няма промяна в правосъдието. Какво трябва да стане, за да има промяна в МВР? Какво трябва да стане, за да има промяна в обществените поръчки и да поеме въздух икономиката? Защото големия разговор винаги е икономиката и колкото и да са издънките на БСП и ДПС за една година, големият провал всъщност е икономиката.
Ако тези хора бяха направили наистина това, за което господин Кутев лъжеше за пореден път преди малко, казва, че има той, възстановяване. Всъщност икономиката е да, тяхната голямо постижение. Първи симптоми за увеличаване на заетостта. Да. Няма симптоми. Значи човека, който седи вкъщи без работа и ходи се разписва в бюрото на труда, за него има само два симптома. Единият симптом е няма работно място, другия симптом е има работно място. И него не може да го излъжеш с подобни глупости. Ако нещо бяха мръднали в своята, в кавички, сфера, социалната БСП, това, което е работата на една лява или ляв център партия, те щяха в момента си управляващи, защото щяха си спечелили европейските избори. Но на фона на всички мафиотски издънки, те всъщност се провалиха и в икономиката. Време е да разберем, че това винаги ще е така. Докато управлява мафията, симптома винаги ще е без работа. Може ли да кажете, дали сте съгласен с анализа на Иван Костов, че ДПС вече губи позицията си на балансьор и тя се заема от България без цензура? Той екстраполира сегашните резултати от европейските избори, казва, че ще влезете вие, ще влезе АБВ, но така или иначе нито на реформаторския блок и ГЕРБ ще им стигнат гласовете за мнозинство, нито на ДПС и БСП, така ги разглежда като блокове, и на къде слага България без цензура в двата блока? Аз на първо място никога не бих екстраполирал резултати от европейски избори върху национални. Гласували са 30% от българите, 2,3-2,4 милиона. Минимума хора, които ще гласуват при ниска активност на националните избори е 3,5-3,6 милиона. Тоест това са сметки без 1,5 милиона българи. Така. А после са сметки, които предполагат, че всеки ще повтори вота си, а това надали е вярно. Дори бих казал, че по всяка вероятност не е вярно. Аз самия познавам 10-12 човека, лични познати, които отидоха и гласуваха за ГЕРБ, защото ние нямало да влезем в Европейския парламент, а държат БСП да падне. Общото е една легитимна, невярна в случая, на легитимна позиция. Така че не можем да предпоставим нито как ще гласуват тези 1,5 милиона, но ДПС си изпълни вече общо заето канчето. Да, нито можем да предположим. Не е от вчера в политиката и в изборите. Да. Но да продължа с по-конкретния въпрос. Първо, резултатът и съотношението няма да са тези. А второ, през последните дни наблюдаваме една корпоративна война, в която претендиращите за балансьори ДПС и България без цензура са видимо много набъркани. Възможно е и една, а и две от тези партии изобщо да не разполагат с комфорта и ресурса, на който са свикнали, за да купуват гласове, за да наемат по 5 застъпника на секция, 15 застъпника на секция, за да харчат 10 милиона, когато законът ти разрешава да харчиш 2 милиона. Такъв тип неща. Изключително много зависи от вътрешния министър в служебния кабинет, когато не познаваме. Или, надявам се, познаваме, но не знаем кой е. На кой ще бъде, защото пък някой напълно непознат човек ще е странно. На миналия служебен кабинет сложиха една библиотекарка за вътрешен министър и всеки, който имаше пари, краде и купува като луд през цялата кампания. Имаха няколко партии, дето бяхме без пари, седяхме и гледахме отстрани, или които принципите ни по принцип не позволяват такъв вид политика. В момента се надявам, че няма да имаме библиотекарка начело на МВР, а ще имаме човек, който да се справи с най-големия проблем на сигурността в една предизборна кампания, купуването на гласове. Ами ако ги няма тия пари, които ги имаше на тези избори, и ако го няма това купуване на гласове, които го имаше на тези избори, за какво въобще си говорим за България без цензура? Тя няма да е тема след един месец. Да, не, въпросът беше защо Костов говори, а не защо ние си говорим. Но да, горе-долу ви разбрахме. Той подчерта, че говори от аналитична гледна точка, което най-вероятно му позволява и да говори на база на резултати от европейски избори. Аз преди резултати от парламентарни няма да говоря. Кой е най-разумният срок за предсрочни избори и какво ви отношението към бъдещото служебно правителство? Законът не дава много възможности след датата на оставката да се определя срок. Тоест, кога да е дата на оставката? Да. Така да кажем. Оставката е във вторник, както предположи господин Местан, от неговите предположения напоследък, за съжаление, доста зависи. Ако оставката е вторник, изборите ще бъдат най-вероятно последна седмица на септември, първа на октомври. Така. Ако оставката е по-късно, съответно може да се стигне до средата на октомври. Но явно е, че ранна есен, астрономически погледната, защото тя започва чак на 22 септември есента, ранна есен е момента, в който ще ходим... Какво да е служебното правителство? Служебното правителство има много важни задачи в сегашната ситуация в България. Първата е да, наистина да прекърши тези мрежи за купуване на гласове, които доведоха до над 1/3 зависим по различни начини вот на европейските избори.
да разгони брокерите, да осигури правата на хората, които живеят в махалите, защото това е нарушение на техните права. Правата на миньорите, защото това е нарушение на техните права и въобще на всички хора, които са корпоративно зависими. Тук господин Кутев е прав. Той за едно не е прав. Тяхната партия е доказан участник в тия процеси. Един от малкото доказани. Но наистина много други партии участват в тях и трябва да има борба срещу това нещо. Така че в МВР задачите на този кабинет са ясни. Той може да разчисти премиера, доста... Фигурата на служебния премиер, каква да е? Аз бих казал, два други супер приоритета, по-важни от премиера. Единият е разчистването на кочината в енергетиката, за което не е нужен действащ парламент. Нужен е смел министър преди всичко и смел министър-председател. И споразумението с Евросъюза, защото досегашното правителство, още един от големите му провали са 3 или 4 поредни издънки да подпише споразумението за партньорство. Ние нямаме фондове. Да. И дай Боже да има служебното правителство човек, който може да осигури България да има фондове. Съвпаднаха ви приоритетите, въпреки че не сте гледал от Цветан Цветанов, с неговите същите приоритети избори. Предстои да видим във вторник консултациите. Вие няма да имате като непарламентарно представена. Може би през ГЕРБ, примерно, бихте могли да лансирате някакви... Не бихме. Не подсказваме. Това е съвпадението на приоритетите. Да. Благодарим за това участие. Това беше всичко за днес. Всички гледни точки, въпреки че не обичам този израз, но така видя се кой къде, какво мисли. Равносметката от тези избори очевидно ни очаква горещо лято. До следващата седмица.